Здравейте! Ще започнем седмичния влог от Ботаническа градина Борика. Зад мен се вижда табелата. Ето натам сега отиваме с Тони, Теди и Алекс. Ще разгледаме малко повече. Днес сме се насочили към тази част на България, около Ихтиман, Вакарел, Долна баня, Костенец, но сега ще видим какво ще успеем да разгледаме точно днес, тъй като плана е за доста голяма разходка. Ще ви снимам откъдето мога. Дойдохме малко до крепост Тенос, Троянови врата. Ей, там децата. Другото е зад мен с Тони, че Теодора е в раницата, защото вижте и тук са ситни камъчета и преценихме, че няма смисъл да се тестваме с количката, иначе естествено количката носим. Ама нея май ще извадя за Костенския водопад, ще видим. От тук също си взехме печат от 100 национални обекта, плюс един много готин албум. Ще ви го покажа малко по-късно в колата. Сега дойдохме и до Костенския водопад, като ще потърсим някоя пейка на сянка, за да храним Теди и да хапнем и ние следобедна закуска. Тук поне е сянка и определено е малко по-хладно, а е точно 4.15, така че за следобедната жега е супер място за разходка. Ето го и водопада, доколкото четох е 12 метра, не е много висок, но тук е наистина много свежо и приятно. Казах, че ще снимам повече в колата за този албум, обаче нямах време. Това е албума за лепенки, за който ви говорих. Нещо като паспорта с 100 национални обекта, но тук хубавото е, че си лепите стикерите един по един, когато ги съберете, когато си вземете и отбелязвате кога, къде сте били, каква оценка давате на мястото и друга информация, която мислите, че може да ви е полезна. Има мястото, колкото разбрах, за 300 стикера, а самите стикери са в ето такива пликчета. За писмо, мънички, струват по 1 лев и изглеждат, ето в случая от Троянови врата крепостта, изглежда по ето този начин. Като тук пише лепенка номер 267, но може да се залепи и където на вас ви харесва. После ще ви обяснявам какво стана при лекаря. Сега да ви покажа какво взех за децата, защото намерих няколко готини неща, ние даже вече ги отворихме в колата. Първото са ето тези бебешки бишкоти с доста приличен състав. Единствено имат тръстикова захар, иначе ето ще ви снимам отблизо състава. Като цяло много харесвам Baby Bill. Пробвах ги и аз. Ето така са индивидуално опаковани. 6 опаковки по 4 бишкотки. Супер хрупкави. Една секунда. Момент, че Теди се вълнува много. Индивидуално опаковани са, което е готино. Не го бях забелязала, честно казвам, като ги взе. С Алекс го видяхме после, но имат страхотен вкус на портокал, така че и за възрастни са страхотни. Друго ново, което не съм виждала, тези ги нямаше, когато Алекс беше бебе. Виждам, че пише 8 месеца, 10 месеца плюс. 8 месеца, ако ги ядат само тях, 10 месеца, ако се влагат в нещо, доколкото разбирам. С моя богат френски, не знам нито една дума, но така ми се струва, че пише. На Холе, ето тези са моркови, даже и тях не бях забелязвала, че са във формата на морковчета, Алекс ми обърна внимание. Ето и техния състав, само че не се вижда много добре. Те са и без захар, с форми. Също ми хареса като идея. И още нещо, което не съм виждала, са тези стикчета 10 месеца плюс. Тези са една годинка плюс. Които също са на Холе, също с приличен състав. Ако успее да фокусира, ще е страхотно.
Добре. Общо взето брашно от спелта, мая, брашно от ечемик, слънчогледово олио и това е. Ще ги пробва Теди скоро. На Алекс взимам, тъй като обича някакви такива неща. Барнито е с ужасен състав. Като една идея по-добър, но не мога да ги препоръчам на 100%, са ето тези наборове с маймунките. От градината им бяха подарявали за някакъв повод. Тя много ги хареса. Сега от време на време рядко и взимам. Благодаря. Основно на Теди влязох да изема нещо за следобедна закуска. Ето това е тип мляко с ориз и ябълки, но честно казвам, много не го хареса. Оризово нишесте, така вода, ориз, ябълки, оризово нишесте и регулатор на киселеността 10 месеца плюс. Тези също са нови. Алекс вече беше година и нещо, даже и по-голяма, когато ги пуснаха на хип. Не ги бяхме пробвали, но Теди ме остана очарована. Аз взех две опаковки, защото ми се видя много готино, но нещо не й допадна. Нови биберони, защото Кати Шоп магазина на Пиротска, ако го знаете, държи доста по-низки цени. Насякъде тези биберони са по 17 и нещо, и в ДМ, и в аптеките, и така нататък. Така че оттам ги взимам. Горе-долу 2 лева по-ефтини и вече станаха любими. Ето тези каши отново от Baby Bio. Аз харесвам марката още от Алекс. Тази е с киноа, портокал, ябълка и банана. Тази е с какао и киноа. И двете много ги хареса. Има отново тези на Baby Bio. Една с ванилия и киноа. Обаче Алекс много-много не я доробваше и реших, че и тези няма да я пробвам с нея. Тъй като все пак да не хвърлям. И нали взимам ето тези близалки да си има. Рядко и давам, честно казано, но са по-малки. Чакайте някой, която се вижда повече. Ето такива тънички и с по-хубав състав. А на тази марка съм ви показвала и желирани бомбони, също с приличен състав. Които и взимам. Отново ги взимам от Кати Шоп и от един магазин на Красно село Киндер. Това са двата магазина, в които съм ги виждала. Та това ни е пазара. След малко ще ви кажа повече за резултатите ми от изследванията и какво говорих с лекарите. Здравейте! Ние дойдохме в Мелник и тази седмица решихме, че ще разглеждаме забележителности. Ще събираме печати и лепенки тук в нашия край. Обаче спряхме доста далече от музеята. Сега вървим малко и на разходка. Ние пак сме на ресторант и Алекс какво прави? Решава карти. Добро утро! Приготвила съм се да правя от много нашумялите круасани с оризови кори. Подготвила съм си бакпулвер, канела, ванилия, прясно мляко, шоколад ще сложа вътре от ето този и яйца, разтопено масло и сега ще извадя само и малко захар. Тук ще ви покажа направо крайния резултат, а в профила ми в Instagram ще кача рилс с рецепта. Ето ги готовите круасани. Мисля, че поне придобиха форма на такива. Сега ще ги видим и отвътре как са. Сега се включвам за нещо не особено красиво, но пък смятам полезно. С нощи правих супа топчета, като както виждате още не съм сложила застройка, защото първо ще си извадя две дозички в ето такива пликчета. Знаете, използвам най-различни. Тези конкретно са от Пепко. По литър и половина. Сега много грозно го надписах, защото ми се мести много пакета, но това, което става накрая е ето толкова голямо пакетче, тъй като използвам за мерителна купичка, една стандартна купичка, в която Алекс яде. И тъй като правя готови порции за нея, просто слагам в купичката горе-долу пълна
купичка като количество, след което изсипвам в пликчето, за да не се цапа и го затварям с ципа. След това си го увивам ето така и ги редя по този начин, за да не ми вземат и много място в фризера. Като слагам датата, за да може когато тръгна да ги размразявам, да знам на колко време са. Съответно, ако са примерно на повече от месец някъде, ги ядем по-скоро аз и Тони, не й давам налец. Не знам, то не че има някакво значение, не че една секунда. Секунда, че правим и чизкейк и Алекс. Почна да оправя бисквитите, които вече са натрошени отново в такова пакетче, между другото. Когато преценим, че просто е по-стара супата, която съм замразила, се ядем ние, нали, ни претопляме. Аз я правя в инстант пота, тъй като ми е най-бързо и лесно и този път, съжалявам, не мога да ходя до хола да правя забележки на Теди, та ще слушате и нея. Този път, това се смяхме с Тони, правих супата с всякакви възможни джаджи. Спреста, която купих за рязане на зеленчуци, съм нарязала лук, морков, чушка, картоф. Всичко, единствено корен от целина рязах на ръка, всичко друго е с пресата, а пак топчетата са с това, което ви показвах от AliExpress. Ето може да видите тъкмо каква големина съм ги докарала и как стават, защото са леко рошавки, не са абсолютно перфектни кръгчета, топченца, но да, аз съм доволна. И в крайна сметка става супер бързо, лесно и удобно. Просто как да ви кажа, че и за храна използвам тези пакетчета и са ми много удобни. Сега след като си извадя две, даже може и три дози, ще застроя останалата част. Когато вече е застроена супата, не я замразявам, разбира се. Мисля, че е логично. Днес съм се захванала да подредя на Алекс бюрото с неща, които са за 4 плюс годинки. Това е органайзера, който седи на нейната масичка, ние я наричаме бюро вече, където са и нещата, които използва по-често и моли ви такива неща. Сега от тук махнах книжките, които са 3 плюс годинки, занимателните, които ви бях показвала, и ще ги сменя с доста нови, които взехме онзи ден от Lidl. В момента има най-различни варианти. Ето това взехме от Lidl. Теди, чакай секунда. Тъй като тя харесва вече Пес Патрул, откакто ходи на градина, взехме тази упражнение за точна ръка. Тъй като според мен, когато се научи детето да прави ето такива вълнички, после му е много по-лесно съответно да пише. Така че това е едната. Тази е другата. Числа, форми и букви. На Алекс като цяло са и много интересни тези упражнения. Най-вече с смятането и с формите. Така че това е другата, която взех. Тя си е тип обаче работна тетрадка. Ето тук, вижте, има да си учи и да си дописва числата и си е разграфено като истинска тетрадка. И комбинирай, концентрирай се, чертай линии. Това е 4-5 годинки, като за 4-5 годишни. Като вътре задачите обаче на мен не ми се видяха особено сложни и първо ще започне с тази тетрадка, тъй като това са неща, които тя може доста лесно да направи. Всъщност тази тетрадка ще я оставя най-отпред. Другите две може би ще ги държа за момента в шкафа. Друга тетрадка, която ще си оставя отгоре, е ето тази. Пиши и три думички. Показвала съм ви такъв тип тетрадки. Тази специално е на Egmont. Гланцирана хартия и съответно даже то по-скоро ламинирана, мисля, че се води. Детето пише и трие с маркера, който си има и гумичка. Като в случая Пепа, тя си я беше харесала. Тази тетрадка бяхме взели доста отдавна от Била, като бяхме в Самоков веднъж, но така и не стигна тогава до нея. Друга книга, която има преди, е ето тази. Голяма книга за детската градина. Много ми харесва формата, защото и от едната и от другата страна
на всеки лист има писано, има страшно много упражнения от най-различен характер, има за смятане, има за броене, има за изписване, за намиране на обекти, за трениране на ръката, оцветяване, разлики, очертаване, просто всичко, наистина всичко възможно, което се учи сега. Ето тук тя някои задачи си ги е правила вече в началото, тук даже отгоре слагахме печатчета, когато нещо е направила, ето отгоре си е слагала печати, така, но сега я вадя вече да си седи при нея на бюрото и да си решава задачите, тъй като вече може да го прави сама много по-удобно. Тези двете седяха в другия апартамент и ги ползваше там понякога за занимавка. Ето тук е намирала някакви разлики, свързвала е неща. Отново са в този формат и от двете страни имат по нещо написано, като вижте, тя е съвсем малка книжката, иначе е дебела. Тези се водят 4+, да, за деца над 4 години. И не знам колко броя са, ние имаме втора и трета. 120 забавни задачи пише, на другата не пише колко са точно задачите. Тези тя много си ги харесва. Една идея според мен са по-лесни от тези в голямата книжка. Сега и тях и ги вадя сама да си ги решава. Тя така или иначе, като ходехме в другия апартамент и сама си ги взиваше и си решаваше някакви неща. Дай ми моля те и последната книжка, Алекс. Само секунда, че ми я взе. Дай за секунда. Тази съм ви я показвала, бях я поръчала от AliExpress, защото тук ми се видяха страшно скъпи този тип книжки. Така че ако ви интересува, ми пишете да ви пратя линк. Тя е с магическа химикалка, върви към нея. И са релефни, не знам как да ви го обясня, релефни са числата и детето трябва в уличето да влезе и да попълни съответните числа, като тук има от другата страна на всяка страница и някакви други упражнения. След като ги попълни и мине някакво време, сега не съм засягла точно, но да кажем след 2 часа, химикала избледнява. И книжката може да се ползва от начало. Тоест, Алекс вече е писала в тази книжка, но няма проблем, тъй като просто самият химикал, който си върви към книжката, изчезва. Това също е нещо, което и го оставям сега да се занимава с него. Тук има съвсем малко за довършване, така че я оставям, няма да я махам. Другите съм ги прибрала просто за Теди. Скицника много ми хареса като размер. Аз ви го показвам, който взимахме от Джамбо. Сега няма да ви показвам какво е рисувал Алекс, за да не се разсърди. Много ми харесва като размер и ми е удобно, защото влиза тук в органайзера, така че също остава. От кръстницата има една друга книжка, ето такава, пиши и изтривай, отново с буквите. И не я оставяме, тук са само букви. Така, ще оставим ето и тези карти. Те станаха доста любими. Тук ми харесва, че освен правилното изписване на буквата, има и думи. Тя също си ги попълва добре. Теди, не се сърди. И сега другите неща от тук може би ще ги махна. Ще оставя само едни стикери. А пък нещо, което ще добавя, ще са новите покупки от Lidl. Купихме нова острилка, която да си ползва сама, опаковка с 3 броя лепило, сухо лепило, което пише, че се пере лесно, се измива лесно. Тези маркери си отпреди, сега и ги вадя магически. Общо взето и преди ги ползваше добре, но по едно време започна да драска наляво надясно, тъй като с белия, нали, се променя цвета и да, съответно и беше интересно, обаче на мен не ми хареса да драска напред-назад. Минава вече на тънки моливи, тъй като съответно е по-голяма, доколкото знам от тази година и в групата в детската градина ще са с такива тънки. И от тях на зели ето такива пастелни, които са двуцветни. Не ти ще си ги отваряла и си ги обърнала май, защото се виждаше. Да, една секунда, сега ще ви ги покажа. Ето ги, като те си вървят и с малка острилка. Нея може би ще махна, иначе... А, ви вече чупихте единия молив, браво. Ето ги, те са ги разглеждали с Тони.
Този вариант на Алекс и хареса, като ходихме на хомеопат. Там при жената има ткива. Тя дава децата да рисуват докато са на консултация. И затова реших да изема такъв вариант. И остана да намеря единствено тънки фломастри, тъй като не, искам наистина ръката и да свиква вече с този формат. Сега ще видя дали и този органайзер ще го оставя на бюрото или по-скоро всичко ще си отново тук. А тя в момента си решава бърбориното, затова го донесе. В ето тази чашка аз съм ви я показвала, ще и сложа моливите от Пепкое. Ще комбинирам тези и тези, като тук извадих един, защото се оказа, че всъщност Алекс го е острила, затова е в този вид. Сега ще сложа моливите, ще видим, тя искаше и фломастрите, маркерчетата, обаче според мен няма да остане място. Сега ще сменя на Алекс и четката, пастата за зъби и накрайника за електрическата четка. Като тази четка до сега на Nordix не съм я взимала, не сме взимали такъв тип. Но имаше някаква промоция и две четки бяха нещо намалени в ден преди времето. Тя си избра динозавър и ракета. Пастата за пореден път я взимаме. Хубава е, харесва ми. А сега ще ви покажа по принцип четките, които използва Алекс, а пък накрайника за електрическата, те са само един вид, картинките са различни, в случая ще е с Ана от Замръзното кралство. В момента това са и четките, тази марка знаете, че най-много я харесвам, също може да се слага самостоятелно, да седи, което е удобно и си има отгоре капаче, което също ми е удобно, обаче сега почвам да чуя всъщност капачето дали беше от нея или от една на Чико. А пък това си е нормалната четка, тук има още 4 или 5 стикера в комплекта, но тя си избра този и не го сменяме. А отгоре главата до сега е била ето с Олаф, сега ще е с, както ви казах, Ана. То не е фокусирано, схванахте идеята. И така и така всичко ви показах. До момента беше с ето тази паста от 3 до 6 годинки. От марката също съм доволна. Тя изглежда се едно има много вътре, но всъщност е абсолютно празна. Просто влиза обратно въздух и се надува самата туба. Хубава е, харесва ми как почиства зъбите. Като разбира се купувам без флуорид, но вече мисля и за нас да минем на такива, така че на тази тема ще си говорим малко по-натам. Мисля отново да променя някои неща в домакинството. Но да, детските като цяло знаете, че са без флуорид, така че тази също е много хубава и също бих казала, че съм доволна от нея. Последно нещо набързо, което ви показвам днес. Взех такива предпазители за тигани, тъй като ние си съхраняваме по този начин тиганите вкъщи. 5 броя са от Lidl. Тази седмица са ги пуснали. Цената беше 3-4 лева. Сега ще ги пробвам, но мисля, че ще ми паснат идеално. И се надявам да има ефект. Пак дойде време за оправяне на багаж и искам да ви покажа, че отново купих от тези органайзери от AliExpress. Много са ми удобни, много ги харесвам. Те са няколко размера, различни, спрямо това какво слагам вътре. 6 или 7 броя мисля, че бяха в опаковка, като аз имам цвят диня и сега взех сиви, защото ще си паснат по-добре с нашия куфър. Ето това са вътре 1, 2, 3, 6 неща, като взимам просто за да има и за децата и за нас, тъй като наистина си много удобни ми пъстат място и за обувките на Алекс. Взех пък от тези торби за обувки, като всъщност те като размер са колкото моите. Ето тази част тук е прозрачна, също са ми много удобни. Дори в шкафа с обувките, но там не е хубава светлината и няма да мога да ви покажа. Дори в шкафа ги държа в тези торби и мисля, че е много по-удобно. Отделно ми е много по-удобно и за пренос. Току-що се настанихме и вече насякъде е пълно с багажа ни, но дойдохме в хотел Рила в Боровец, който е препълнен, нямаше никакви места. В крайна сметка това ни е гледката. До сега валя порой, сега вижте какво стана тъмно нататък. Даже се опитва на места да изгрее и слънце. Сега ще ходим да вечеряме
и тези няколко дни ще сме тук. Ние се качихме на ястребет с лифта. Отвратително е. На мен въобще не ми хареса, защото много ме е страх. Но иначе е кабинков лифт, така че става и за деца. Ние се качихме с всичките деца. Ето сега ще ви снимам малко и от тук. Там е станцията. Ето ни групата. Красиво е, определено. Има няколко площадки за наблюдение. Хубаво е, обаче наистина. Аз с този лифт 5 км са до тук. Отдолу от Боровец. Мен си ме е страх. Но издържахме. Някъде 20-30 минути е пътя. Ето от тук последно да ви покажа една хубава гледка. И тръгваме надолу. Вчера на прибиране от Боровец минахме през Икеа. Сега ще ви покажа какво взехме, като основно нещата са за кухнята. Всъщност това беше и целта на ходенето до Икеа. Плюс Алекс да види легло и да си хареса някакво легло. Ние сме се спряли гордо на два модела. Тя трябваше да си избере един от тях, като честно казвам, още се чудя заради матрака, но това ще го коментираме допълнително. Сега, да започвам с нещо, което Тони си взе. Импулсивна покупка. Такава стойка за телефон. Но пък изглежда доста по-стабилна и голяма от тази, която имаме. И ще му върши работа. Нещо, което пък аз взех в последния момент и реших, че ще е готино. От тези дълбоките рамки. Вътре ще сложа от бебешките неща на Алекс и на Теди и ще им закача по една такава над леглата в детската, или още не съм решила точно къде. Като за целта съм взела и такива лепенки за стена, самозалепващи се закачалки се водят или нещо такова. Идеята е, че не се дупчи стената, издържа до 2 кг. Тези рамки са от по-малките, 13 на 18 см, така че въобще не ме притеснява, че може да паднат. Не ме притеснява за момента, де ще видим сега. Подновяваме си тези торбички, знаете, че ги използваме за всичко. Вкъщи най-използваеми са от 1 литър и 400 мл, тъй като съхраняваме по-малки неща. Имаме и няколко опаковки с 3-литрови торбички, но тези са най-използваните. За децата подновявам нещо, по-скоро за тези, тъй като Алекс вече много-много не ги използва. От тези чинийки, купички и най-различни прибори, тъй като вече Теди е по-голяма и ще махам бебешките лъжички, ще започна да си използва тези. Като аз си харесвам пастелните цветове, единствено чашки не съм взела, тъй като от Алекс общето всичките са нови, тя други чаши ползваше и тези икейските оставаха почти неизползвани. Още една такава шпатула взимаме, като честно казано зелената много не ми допада. Аз си харесвам бяло с черно, но вече я няма. Вече е бяло с зелено. Извинявам се за гласа. Взех си хомовокс, няма никакъв ефект и продължава да си им пада гласа. Тези кутийки с капак, даже сега ще се пробвам да отворя опаковката и да ви ги покажа. Ги взимам, за да накисвам вечерно време пчелен прашец в кисело мляко или да правя чия пудинг. Тъй като челния прашец трябва да се накисне 8 часа. Поне така пише на опаковката на нашия. Гледах, че има различни начини за употреба, но на нашия пише да се накисне за 8 часа в кисело мляко. И тази кутийка, сега ако видя обема, мисля, че беше 180 мл, ще ми върши идеална работа. Ето така изглежда. Стъклени са. И с капачи. Тези са ми абсолютно любими. Отделно, че като ги редите една върху друга, не мърдат. Ето така, са стабилни, което също е много хубаво. И могат да се мият естествено в мялната, като аз капака го мия само на ръка. Мисля, че и капаците могат в мялната да се мият, но аз ги мия само на ръка. Все пак заради гуменото уплътнение, тъй като искам да не прецаквам гумата, за да мога да ги използвам и за течности. Ето тази тъмносинята част е реално гума, която искам първо хубаво да измивам, второ да не съсипвам бързо. Те трите бяха 10 лева, сега са на някаква специална цена май или просто ги предлагаха като идея за
пазаруване, не знам, имаше ги на няколко места като реклама. Аз просто отидох с конкретната идея да си ги взема, защото ще са ми полезни. Честно казвам, исках да взема 4, за да има една за мен, една за Тони, една за Алекс. Обаче те са в опаковка по 3 и затова реших сега да взема 3, пък по-натам теди като стане малко по-голямо, тъй като не е така, иначе още няма да й давам пчелен прашец. А тогава ще взема още. Преди мисля, че се продаваха и по-отделно. Да може пак да започна да ги продават отделно и тогава ще си купя само още една, защото просто 6 няма какво да ги правя. Въпреки, че ето така практично може да си ги съхранявате и стават много компактни. А друго нещо, което търсехме, ето такива туби за сос. Тони иска да прави палачинки на Алекс, такива да ги рисува се едно, примерно пепа. И прецени, че с това ще му е удобно. Те вървят в комплект по 2. И последното нещо е този разделител за книги. Или всъщност не разделител, ми придържа книгите, не знам как да го кажа. Поставка май се водеше. Удобна ми, имам една такава и просто тази ми трябва и сега и втора, защото са здрави, наистина задържат добре книгите. Това ни е бързият пазар от Икея, като общите нещата бяха по списък и минах набързо през Дъглас, защото от входа видях щанда на Benefit и се сетих, че за тази спирала гледах страхотни видеа. Ето, може да видите какви резултати обещава. Аз ще ви покажа, когато я тествам. Може даже не съм я отворила, за да ви покажа и четката. Единствената на Benefit с четка с вулканца, а не силиконова. Знаете, че аз повече харесвам този тип. Ще видим какъв ще е резултата. Доста извита четката. Ето тук се вижда. Ако фокусира. Но да, ще я пробвам и ще ви споделя резултати. А още нещо, сега видях, че тук има пръст на дивана. Още нещо, което взехме от Икея, е това малко алое, като си е с тази черната кашпа, което не ми се връзва на останалите от Икея, които са бели кашпи. Не знам защо тук е черна, но както и да е, и три каланхоята, които взехме, но са малко далече от мен. Ето ги тук до бебето. Да, 3 да сменя, тъй като другите са изсъхнали. Иначе за тях си има малки саксийки, като за кактус. А сега ще отворя спиралата, за да ви покажа четката. Телефона ми се заинати и не иска да фокусира четката. Т.е. фокусира в секунда, в която цъкна да пусна камерата, започва да фокусира, както виждате, отзад. И да... Не мога да ви я покажа. Не знам наистина какво стана. Направим да го изхвърля. Както и да е. Все пак се разбира. Извита четка с вулканца, а не силиконова. Докато разопаковам останалите неща, да ви покажа как станаха каланхоетата, като това са ми саксийките. Те са такива с отварящо се дъно. И по принцип се водят за кактуси от бриколаж, но са доста стари. Ето така ще са си трите едно до друго на перваза на прозореца. Просто сменям, тъй като старите вече от доста време им растат само едни малки листенца. Стават едни много дълги такива клонки с малки листенца на тях и нищо друго. Едното се опитваше да цъфти миналата зима, обаче, в смисъл сега последната зима, обаче до там, пролета и лятото, никакво го нямаше, така че сега сменям с тези красоти да ни радват цяла есен, надявам се и зимата. Забравих преди малко да ви покажа и две подложки за хранене взех от Икея. От детските много ги харесвам, защото не се парзаля отгоре нищо и самите те не се парзалят. Сега имаше само такива и пишеше ново. Ние имаме от предните подложки, но имаме само една. Тя е шарена с много плодове и зеленчуци. Много готино направена. Алекс също много си я харесва, но е само една. Сега взех две, за да има и за Теди. Много хубаво се почистват, издръжливи са. Не мърда картинката, защото не е така отгоре, както на повечето, просто щампа.
И наистина си заслужават. Честно казвам, не обърнах внимание въобще каква е цената, защото много се зарадвах, че изобщо и въобще отново са пуснали нещо подобно. Но не е повече от 5 лева със сигурност. Добро утро! Днес се включвам съвсем набързо, само за да сложа край на видеото и да ви покажа спиралата от Benefit как седи. Това е само едно нанасяне. Честно казано съм очарована. Направо си виждам миглите. Все едно имам сложни изкуствени мигли, никога съм си слагала, но си представям, че точно така си ги вижда човек и са направо странни. Доволна съм за момента. Току-що си я сложих, така че ще видим тепърва колко време ще издържи. Днес обаче навън вали и е влажно и е неприятно. Аз имам две излизания, така че ще я тестваме на 100%, да видим как се държи в такова време. И така, ще има много нови покупки в следващото видео, защото отивам на пазар. Така че наистина слагам край на това, за да мога да изляза по-бързо и още днес ще кача видеото. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ще се радвам да се абонирате за канала, да харесате видеото и да ми оставите коментар. Целувки от мен и до другата седмица!